Здравей, България! Поглед към центъра на София. Дали има някакъв проблем, свързан с протеста? Четвърти протест на... Каква е тая нова думичка? Пътищарите. На пътищарите, да. А да видим как върви придвижването в центъра на София към този час. Михайла Карабелова, включваме. Добро утро! Всъщност булевард Дондуков пред сградата на Министерски съвет. От може би повече от половин час техният сборен пункт беше булевард Цар Освободител, където освен служители на пътно-строителните фирми има позиционирани и тежкотоварни строителни камиони, които блокираха булевард Цар Освободител още от към 8 часа сутринта. Виждате в момента служителите на пътно-строителните фирми блокират булевард Дондуков и се местят пред сградата на Министерски съвет. Трафикът тук е изключително засилен и усложнен. Пътната обстановка е усложнена още от ранните часове на сутринта, тъй като, както казах, от 8 часа булевард Цар Освободител е затворен заради разполагането на тежкотоварни камиони от страна на пътно-строителните фирми. Но какви са техните искания в днешния ден? Има ли промени в техните желания? Ще разберем от господин Стефан Чайков. Добро утро ви казвам. Видяхме в момента протестиращите блокираха булевард Дондуков. Защо? И защо за четвърти пореден път излизате на протест? Какво искате и какво трябва да се промени този път, доколкото разбирам новото в исканията ви е оставка на регионалния министър? Да, безотговорното поведение на госпожа Комитова не ни дава друга алтернатива, освен да поискаме нейната оставка. Тук държа да подчертая, че в това наше искане ни подкрепя и Камарата на строителите в България, неправителствения сектор, и тези протести ще продължат, докато ние не получим справедливо разрешение на нашите искания. Днес освен на хората тук изкарахте и тежкотоварни камиони, които блокираха булеварда Цар Освободител. Да, от днес всеки ден протеста ще бъде с тежка механизация и хора. От СДВР обаче вчера обявиха, че собствениците на камионите ще бъдат глобявани. Това може ли да ви спре по някакъв начин? Не, няма никакво значение. Каквито и глоби да наложи СДВР, те са нищожни в сравнение с 900 милиона, които ни дължи държавата. Правилно ли ви разбрах, че от тук нататък всеки ден ще ставаме свидетели на това, което виждаме в момента в центъра на София? Правилно разбрахте, докато министър-председателя на Република България не пожелая да се срещне с нас. Пътно-строителният бранш няма какво да говори повече с госпожа Комитова след нейното поведение в петък. Тоест, ви отказвате всякакъв диалог с нея от тук насетне? С госпожа Комитова и нейния екип прекъсваме всякакъв диалог. С кого желаете да водите разговори за напред? Не ви разбрах. С кого желаете да водите разговори за напред? За мен единственият човек, който може да разреши проблемите, е министър-председателя на Република България. И само в неговия кабинет може да се намери устойчиво решение за натрупалите се проблеми. Чухте от днес нататък, докато не се изпълнят исканията на пътните строители, те ще протестират всеки ден, както служителите, така и с тежкотоварна техника в центъра на София. Как ще продължи техният протест? Ще има ли диалог с институциите? Оставаме, за да проследим. Ще видим и в новините на Цар Освободител. Камерата после ще премести да видим камионите и техниката къде е подредена. Където са разположени в момента.